Едно съновидение се открива, че тук под такава грамадна скала има затрупан храм от не се знае от колко века. Тук на едната икона пише 643 година. Това са много векове. Така, как да открием скалата тук на Рупите, защото Рупите не е малко пространство. Кожух, това е горе. Оттатък е Хераклея, зад нея, долу Баба Ванга. Но вместо ние да открием скалата, скалата се откри сама пред нас с трите кръста автентични. Елате да ги видим. Да, тук го виждам. Ето го единия. Аз го снимам тако. Този ли? Да. И тук е другия. Ето ги другите. Ето го и втория. Ето го и третия там. Виждате на входа. А входа е отляво и Да. отдясно. Да. Значи тия три кръста няма как да ни подведат под лъжа и безотговорни действия. И затова е Почват построен се тук. разкопките и се открива храмчето. Ето. Ето го, това е било в първоначалния вид. Ето, това е бил храм. Значи, затрупан и 21 век се открива по съновидение. Но и баба Ванга го предвиде, като беше на живо, каза, че ще дойде ред на скала да строите храм. Ето го. Само, че едно е да го сънуваш, друго е да го откриеш и трето е да си милионер, да го направиш за една година. А ние 7-8 години, вече 9-та, благодарение на православния български народ строиме. Всичко от народа. 3 кръста са и 3 храма са. Света Петка, Света Богородица и Свети Пантелеймон. Да. Все още се надстроиш. 3 кръста, 3 храма и 3 водоизточника. Ето го единия. Питейна вода. Питейна вода. Това е единия водоизточник. Зад храма е другия, само че тая е язмо. Вода, която лекува. Лечебно въздействие. С широк спектър на действие оказва лечебно въздействие. Ако имате шишета, да си напълните, няма да е лошо. Елате да ви покажа сега вода. Вижте канята там, оттам изтича свещена вода, защото излиза от тази свещена земя. Да. Така. А до тук всичко по 3, нали? 3 кръста, 3 храма, 3 водоизточника. Това какво значи? 3 е сакрално число. Така. Света Троица. Троица. Така. Света Троица е най-голямата сила. Да. И зато и се кръстаме с нея. Ето така, в името на Отца, Сина и Светия Дух. Така, това е най-голямата